На 30 август 1984 година в 17 часа и 29 минути е взривена бомба в чакалнята на гара Пловдив. Взривното устройство е поставено в дъното на залата при обществените телефони до кошче за отпадъци. Убита е една жена, 42 души са ранени. След 36 минути в 18 часа и 5 минути е взривена нова бомба пред сградата на аерогара Варна. Взривното устройство е поставено в бетонен цветарник на паркинга. Ранени са две жени. Двата атентата са координирана терористична атака на протурски терористи в двата най-големи провинциални града в България. През 1985 година следва нова вълна от терористични нападения. Първият и най-кървав взрив е на гара Буново. На 9 март 1985 година същата група от трима протурски терористи взривяват вагона за майки с деца на бърз влак Бургас-София. Загиват 8 души, сред които две деца. Само след 30 минути в Сливен е взривена бомба в лоето на хотел Сливен. Ранени са 23 души.